Здравейте всички! Днес ще говорим за гнева, за нашето ниво, което завърши преди няколко седмици. Тук е нашия гост Марина Готовкина от Украина, която в момента живее от Англия. А, Завършила е курса на Геша Майкъл за преподаватели. С нея заедно участвахме в курса към Седона Management College за гнева и съм много щастлива, че сега е тук заедно с мен. Ще говорим за гнева. Имаме подготвени и събрани въпроси за вас от българската публика, от българските участници. Но преди да започнем, ще се радвам, ако може да се представите малко повече, да ни разкажете какво правите. Знам, вие с какво се занимавате. Марина е супер професионален преподавател по системата на DCI. Тя е професионален преводач. А, пре, Превежда системата на много езици вече много години. И така че, Марина, може би може да ни споделите, да ни разкажете нещо повече. Как срещнахте системата на семената? Как се решихте да се присъедините към тази мисия, да съдите семена? Здравейте всички! Благодаря ви, Златина, за поканата. Това е прекрасен начин за започване на седмицата, всъщност, с обсъждане точно на идеята на семената и последното ниво на Седона Коледж. Всъщност аз наистина започнах 2017 година. Първо изобщо не знаех нищо за Геше Майкъл Роуч. Започнах да чета някои негови книги, всъщност на книги на негови студенти в Украина. Изкарах, всъщност имаше и курсове по древна философия, след което просто си казах, да, това е много интересно всичкото това нещо, но как тези всичките мъдри идеи да можем да ги приложим в ежедневието си? Защото наистина няма много хора, които се интересуват от философия, от някакви такива дълбоки концепции, докато всеки примерно иска да е здрав, да има хубави отношения, да има спокоен ум, да бъде финансово независим. Така че това са целите, които наистина с които се припознават много хора. И по този начин всъщност аз започнах всъщност стигнах до DCIG и се оказа, че един от приятелите ми, който също живее в Англия в момента, която всъщност, и тя ме попита, ти подаде ли документи за Седона Коледж? И аз казаха ми, не знаех. Тя каза, просто си подай молбата и ще видиш как се разпукват семената. И си го спомням много ясно. Беше през юни 2022, когато си подадох първата молба, бях приета в колежа и започнах да навлизам по-дълбоко в знанието за това как мога да споделям тези идеи с повече хора и как мога да им помагам наистина да са успешни в бизнес живота си, в здравето си, в отношенията си, във всичко, с което искат да са успешни. И мисля, че това, което беше най-важно за мен, което всъщност ми продаде един вид тази система, е, че резултатът е неизбежен. Ако аз създавам причини, резултата ще дойде. А ако не дойде, значи трябва да си помислям по-внимателно и задълбочено точно какво създавам
и всъщност да сея семена според това. И това е моята история. Мисля, че тя ще продължи и даже ще дава още по-интересни резултати. Много благодаря, да, 7 курса в Седона Коледж е нещо наистина много велико и поздравления. Искам да ви попитам още едно нещо. Казахте, че това, което е свързано с семената за причина и следствие е това, което е било най-важно за вас, че когато съдите семе, получавате резултат. Но може ли да ни кажете, да ни разкажете всъщност някаква лична история от вашия живот, когато сте посяли нещо конкретно и сте получили резултат? Прост пример за публиката ни и за хората, които ни слушат сега, защото може да има участници, които въобще не са били на нито един курс към DCI. Марина ни каза, че по тази система, когато предприемем някакво действие, задължително получаваме някакъв резултат и за това искам тя, ако може да ни даде някакъв конкретен личен пример. Да, да, разбира се, много благодаря. С удоволствие ще споделя няколко примера. Първият ми пример е, че обичам да пътувам, да посещавам нови страни и си помислих, ако искам да пътувам много или ако искам да пътувам в някакви такива далечни страни, трябва да помогна на други хора да го направят това нещо. И аз преди си сътрудничих с една благотворителна организация, която организираше състезания, професионални състезания сред учениците и победителите пътуваха до някакви места в чужбина, в зависимост от нещото, което изучаваха. Примерно, ако са студенти по авиация, те пътуваха до известни авиошоута във Франция или, примерно, ако състезанието беше между архитекти, те отиваха в Дубай за световното изложение и така нататък. И аз реших да помагам да всъщност да се работи с тези много участници. Всъщност участниците бяха между 50 и 100. Ставаше въпрос за големи групи хора. И съответно имаше нужда от доста координация на това събитие. Така че аз помагах на Майкъл Икс с тези конкурси, с контакти, с организация. И всяка вечер бях си сложила аларма за напомняне на телефона, защото не съм чак толкова отговорна, за да го запомня сама, но си слагах аларма, за да си напомням всяка вечер да се радвам за това, което съм направила през деня. И положих усилие наистина да съм щастлива за хора, които принципно не биха могли да отидат да посетят интересни такива места, които защото примерно или нямат финансовата възможност или времето. И може би в рамките на една година откакто помагах за това нещо, колегите ми от компанията, за която доброволствах, казаха, имаме едно свободно място за едно от пътуванията. Всичко е платено. Билета, мястото, всичко е платено, но човека не може да дойде. И ме попитаха, ти можеш ли да дойдеш? И аз казаха ми, да, разбира се, естествено, че мога, ако всичко е уредено и само трябва да си извадя виза. Разбира се, с удоволствие ще дойда. Къде отиваме? В коя страна? И те казаха в Япония. Така че беше наистина далечна държава. Това беше първото ми посещение в Япония. И беше страхотно приключение. И страхотно всъщност доказателство за мен. Защото, нали знаете, без значение колко дълго знаем системата, изучаваме я, на нас ни трябва лично наше доказателство.
И втория пример е дори още повече нещо от ежедневието. В Украйна, откъдето съм аз, може да знаете, че всеки шофира като ненормален там. Не е като в Индия чак, нали, все пак. Обаче в Украйна наистина, е, ако примерно попаднеш в задръстване за часове и всички шофьори наоколо ще са супер изнервени, ще си казват най-различни работи един на друг. И аз бях и аз такава. Много бързо се ядосвах. Като бързам, започвах да говоря други глупави неща на другите шофьори, без да могат да ме чуят естествено. И веднъж реших, аз просто ще си мълча. Мога и така да се ядосвам, обаче няма да казвам нищо. Без значение колко закъснявам, без значение колко дълго съм в това задръстване, просто ще си мълча. И ще се опитам, и аз не знам, да дишам, да правя там каквото ще, но да не говоря. И всъщност даже не ми отне толкова дълго време, за да започна да я прилагам тази стратегия, защото може би няколко, примерно за 4-5 месеца, аз трябваше да напусна Украина и да се преместя в Англия и, и то да карам до тук. Така че това си беше още едно приключение, но семената се промениха. Никой не крещи по задръстванията сега, никой по улиците не е ядосан. Дори ако примерно направя някакво грешно движение на пътя, защото моята кола е различна от английските, никой не почва да ми бибитка, да ми маха нещо, да ми крещи, нищо. Просто казват, да, да, разбира се, моля, минете, спокойно, всичко е наред. И това е. И това беше още едно доказателство за мен, че семената наистина работят. Аз не очаквах, дори аз самата не очаквах да се махна от Украйна. Така че да няма никой около мен, който да ми крещи в задръстванията. Но семената ме изведоха от Украйна с всичките неща, които се случват там в момента. И аз сега просто не виждам крещящи шофьори и раздразнени гневни хора, когато шофирам. Да, много благодаря. Това са два прекрасни примера. Мисля, че всеки може от тях да научи нещо и всички, които ще гледат това видео, ще си дадат сметка, че все пак това не са моментални резултати. Сеете семена и примерно след една година отивате в Япония или няколко месеци отивате в друга страна, където никой не крещи, но това са със сигурност прекрасни примери и много благодаря, че ги споделихте. И също знаете ли, в едно от нивата на ACIM и на DCI има един прекрасен инструмент, който се нарича "Не се опитай да предполагаш". И той ни казва, че нашата работа, нашата задача, нашата отговорност е да знаем какво искаме и да засеем семе, да посеем реално тази причина. И примерно не като мене да седиш и да си казваш, окей, аз засявам семена, кога ще си получа резултата? Или той дали ще изглежда абсолютно по същия начин, по който аз го искам. Не, ние трябва само да сеем и да оставим резултата да си се случи сам. И това, което преподавателите ни казват, сейте семена и се отпуснете. Дори не можете да си представите резултата, който ще получите. Той ще е много повече от очакванията ви. Да, много благодаря за мен и мисля, че за всички хора, които слушат сега, е нещо много важно, което да запомнят. Всеки път, когато започнем да сеем някакви семена, просто трябва да сеем и резултата ще се появи в живота ни. Вие говорихте също за раздразнението в колата и как хората се изнервят, докато шофират бързо, бавно или както и да е. В Украйна, може би това ще е хубав
Хубаво преминаване към темата ни на курса, който предстои, този, който ние завършихме сега с теб скоро към DCI. В България ще проведем това ниво края на юни. Мисля, че и Румъния започва заедно с нас на 21 юни. Петък е това. И ще съм много щастлива, ако можете да споделите с нас, защо мислите, че гневът е толкова важна тема. Имаме а, всъщност гнева, нали, е само една емоция от всички емоции, които изпитваме. Защо гнева е толкова важен, че DCI и че Геше Майкъл и екипа му са решили да направят цяло ниво, отделно ниво за тази тема, а не примерно за някоя друга емоция, като примерно ревност или тъга или притеснение някакво. Защо гняв? Всъщност, да, благодаря. Това е наистина ключов въпрос за всеки, който започне да се замисля защо това е въобще да е свързано по някакъв начин с мен. Аз не съм човек, който се гневи много лесно, не крещя на хората по цял ден, но ето го всъщност тук трика. Геше Майкъл просто го вади и ни го навира в лицето. Гневът е много така хлъзгаво нещо, ако може така да го наречем. Защото се маскира по много най-различни начини, като ревност, като мързел, като тъга, като песимизъм, депресия. Всичките тези неща, това са всъщност различни проявления на гнева. Защото гнева, той е основната, базовата емоция, която е като радиация и ни показва, че нещо не е правилно. И всъщност гневът не започва примерно, когато се разкрещим на другите хора. Гнева започва, когато не се чувстваме щастливи или радостни. Когато започнем да не се чувстваме много добре, когато започнем да се разстройваме. Трябва да ни е първия звънец, който да ни сигнализира, че нещо се случва, което не искаме да се случва. И когато напреднем с това ниво и изучаваме повече от инструментите, ние всъщност разбираме и виждаме как точно гнева не просто видимо ни създава неприятности, защото той винаги води до лоши резултати, но как той невидимо и неизбежно също разрушава нашите желания, така да ги нареча, нашите надежди и нашите цели. Така че аз мисля, че още една причина за това да се посвети едно цяло ниво на гнева, защо е важно да се работи много постоянно с него и да сме наясно с него, че всеки го има. Просто няма нито един човек в света, който да не изпитва гняв. Дори тези, които са свободни от гнева, понякога го използват като инструмент, за да ни помогнат. Но това всъщност наистина е един много дълбок разговор, който е вече за изследване на природата на гнева и как да го елиминираме. Да, мога да потвърдя. И аз си мислех, че не съм гневен човек или поне най-гневния възможен, когато започнахме курса за преподаватели за 10-то ниво. Обаче с напредването на лекциите, с всяка лекция, всъщност аз установявах, че имам гняв в себе си и то не е така на малко ниво, на ниско ниво. Така че още един въпрос, който искам да ви задам. Как темата за гнева се обсъжда в системата на семената и как това лично на вас ви помогна да се справите с гнева си?
защото вие сте слушали много дълбоко обяснението, което е дадено не само за участниците в курса, но също и за преподавателите, което е много по-широко обяснение. И как лично това ви е помогнало на вас? Защото всеки, който е чул нещо, което го е научил, все пак, дори не само за да го преподавате, но и нещо, което го учите за самия себе си и как ви помага то. Да, ние в SEIM а, ни обучават като преподаватели и ние можем да го тестваме и върху себе си, и върху колегите си, да тестваме това ново знание. И за мен определено мога да кажа, че това ниво на DCIG, ниво 10, беше много така ярък и много силен сигнал да работя с моята осъзнатост. С всичките инструменти, с всичките техники, които са ни разположение. И защо това е толкова важно? Защото, както вече казах, ние когато вече се разкрещим, е трудно да се върнем към спокойното състояние незабавно. И нашата задача, като практикуващи семената, е да си даваме сметка, че разкрещяването много рядко е просто е така от нищото. Има прогресия. Примерно както с бебетата. Бебето не оживява така изведнъж в един ден. Отнемат 9 месеца да се формира, да се развие, да порасне и да се появи на бял свят. Същото е с гнева. Той не се появява за секунда. Той си има собствен такъв път. Естествено, зависи от човека и от обстоятелствата, но е необходимо време, за да нарасне, да се усили и да избухне. И за мен това ниво беше много така необходима, голяма, сериозна основа, голяма тухла в тази система, да мога да развия и да тренирам осъзнатостта си, как се чувствам в момента. И да проследявам тези стадии непрекъснато, постоянно, примерно 7 пъти на ден, за да мога да разбера дали се чувствам достатъчно радостна, енергична, щастлива, дали аз ръководя нещата или някой ме води. Дали имам семената да съм активна. Не някакви скрити семена, които ще си кажат просто разпукваме се и става каквото става. Не искам такъв резултат. Затова следя емоционалното си състояние, за да съм наясно кога гнева ми иска примерно да започне да се увеличава. И тогава знам как да противодействам. И когато се запишете на това ниво и изкарате всъщност това ниво, ще знаете вече как да разпознавате гнева, как да разпознавате различните форми на гнева, различните му степени, примерно, ако така можем да ги наречем. И това, което е по-важно, ще знаете как да противодействате, как да реагирате, как да предотвратите гнева, който може да разруши всичко, което сте създавали до момента. Да, много, много благодаря. Това наистина е много важно да знаем кога започва и да разбираме защо започва и какво да правим с него. И лично аз, това, което си мисля и което и вие потвърдихте, че на това ниво аз сега се случи, че се чувствам много по-дзен от преди, дори вкъщи, и това ми е първият резултат от курса и съм сигурна, че всеки, който реши да го изкара, ще
има такъв резултат. Ако Yes, искате нещо да добавите that's a друго. very important remark. Thank you Да, for наистина това е много the важен, ways of важен the коментар. people who are Но listening to също така this моля всички хора, които broadcast слушат and сега watching the а, recording, we need to нашата understand that среща, this is всички трябва not да an разбирате, easy task. че задачата It's not не е some всъщност не е nice, никак лесна. fascinating level of Не е leadership. някакво такова готино, забавно ниво, примерно като лидерството, което е свързано с радост. Задачата си е доста трудна. Трябва да може да се погледнете в огледалото и да кажете, да, имам го това нещо. И по еди какъв си начин това се отразява на живота ми. Ето това гнева носи в живота ми и това отнема от живота ми. Но съм готов да работя с това. Защото ако не направя нищо, гневът ще продължи да копае дълбоко, да отнема резултатите ми, да разрушава отношенията ми, да унищожава здравето ми и така нататък. Така че, а, примерно, аз си поставям за цел да мисля за това, защото колкото и да е предизвикателна тази задача, е много, много си заслужава просто. Ние започваме да правим нещо за този проблем и започваме да го разчистваме всъщност. Аз винаги си го представям като някакво поле, примерно с много бурени и след това с цветя. Просто трябва да махнем бурените, да ги изкореним, за да могат цветята да разцъфнат и да растат. Много благодаря, че го казахте това нещо за всички, които гледат. А, Всъщност, да, темата се представя с едно поле за битка, отиваш на бойното поле и се биеш с гнева. Не отиваш просто да си пиеш кафе с него. Така че да, естествено има работа, която трябва да извършим. Какво мислите, че... Или нека да го задам последния начин. Казахте, че гнева... Всички имаме гняв, но но за кой тип хора това ниво е най-подходящо? Кои ще имат най-голяма полза? Примерно бизнес хората или хора, които имат големи семейства и имат много отговорности. Според вас, за кой ще е най-подходящ? Знаете ли, както много нива на DCI, аз мисля, че човек, който просто му е писнал, в смисъл, вече му е достатъчно всичко, което му се случва. Човек, който отива в офиса и слуша как шефа му крещи, връща се в къщи, вижда, че децата нещо не са окей, или другите членове на семейството. Хора, които искат да спрат, да са напрегнати и винаги да отговарят на негативни емоции, а такива, които просто могат да издишат и да кажат, окей, това се случва, аз мога да го променя. Няма нужда да говоря с шефа ми, да говоря с децата ми, да си променям съпруга или съпругата, партньора, да споря и да се карам с семейството си, с роднините. Аз самия мога да си помисля, кое е това нещо в моя начин на мислене, кое е това нещо в начина, по който аз разбирам системата на семената, което ме кара по този начин да виждам нещата около себе си. Може да е леко подвеждащо, но наистина инструментите на DCI са универсални. В момента, в който започнете да мислите за причините, защо хората около мен са гневни, защо аз съм гневен през по-голямата част от времето или често, защо аз не се чувствам щастлив, тогава това поглеждане и получаване на отговорите, защото едно от най-великите неща в DCI е, че ние си задаваме въпроса и винаги получаваме резултатите. Защо хората са гневни? Защото първо, второ, трето. Какво мога да направя по въпроса?
Ето ви един огромен списък инструменти. Моля, изберете си какво може да направите днес, какво може да направите утре, какво можете да правите всеки ден. Така че аз наистина вярвам, че човек, който се усеща напрегнат, може би дори нещастен по някакъв начин или недоволен от това, което вижда и му се случва, са наистина тези, които ще имат най-големи ползи от това ниво на DCIG. И отново, скъпа публика, скъпа Златина, скъпа Милена, скъпа Марина, всички ние имаме гняв. И докато не направим нищо по темата, докато не разберем каква е причината за гнева, каква е причината за ядосаните хора около нас, нищо няма да се промени. Много, много благодаря, Марина. Наистина мисля, че това е много важно. Извинявам се. Да, ние всички просто трябва ясно да си даваме сметка за нещата. Трябва да си признаваме, че нещата са такива каквито са. И с гнева, за съжаление, така е. Обаче, ние сме щастливи, че имаме инструментите на DCIG и че знаем как да се избавим от гнева. Да, още един интересен въпрос имаме тук. Само момент, как да го преведа? Как в гневна ситуация тя може да се трансформира в шедьовър? Мислите ли, че може такава ситуация, в която някой ви е много ядосан, дали там може нещо хубаво да се извлече от нея? Брилянтен въпрос. Всъщност, да. Как наистина можем да трансформираме такава гневна ситуация в шедьовър? Аз виждам два начина това да бъде направено. Първото нещо, което трябва да направим, е да си спомним, че на никой не му е приятно да е ядосан. Наистина, не е нещо, което на някой може да му харесва. Хората могат да използват енергията на гнева, много мощна, но на никой не му харесва да е гневен. И първото нещо, когато някой около нас е ядосан, гневен, ние може просто да изпитваме състрадание към този човек. Можем да разберем, че този човек страда, че той не е избрал да се ядоса. Гнева просто го сграбчва и го заставя да направи това, което прави. И второто, можем винаги да си помислим, защото сме научили системата на семената, че някой е ядосан и аз усещам нещо, усещам, че моите лоши негативни емоции също се нарастват и може би този човек е всъщност добър пощальон за мен. Може би този ядосан човек иска да ми помогне на мен да изгоря лошите си семена, за да ги изчистя. Защото с всяка предизвикателна ситуация, с всеки дразнещ човек, нашите лоши семена просто се събуждат и се разчистват, разпукват се и се разчистват. Така че може би този ядосан гневен човек наистина да е ангел под прикритие, който иска на мен да ми помогне да си изгоря някои от лошите семена. И номер 3. Как можем да превърнем тази неприятна ситуация в шедьовър? Моментът, в който човек около нас се ядоса, ние трябва да си спомним за химикалката. Това е ключът към всичките ни въпроси. Защото всеки ядосан, раздразнен, неприятен човек е всъщност същото. Точно като химикалката е. Разбира се, химикалката не възбужда никакви чувства в нас, но някой неприятен, дразнещ човек доста бързичко ни натиска бутона и ние веднага сме раздразнени, ядосани. И ако
В този момент можем, успеем по някакъв начин, не знам как, просто ако, примерно, гривна някаква си сложите или нещо, което да ви напомня всеки ден, ако в този момент ние успеем да си спомним за химикалката, тогава ние сме просто на половината на битката сме я спечелили. И в ниво 10 на DCI, естествено има и много други инструменти, но един от ключовите инструменти, който винаги ни помага да си спомним за гнева, е, а, че всъщност това е нещо, което изобщо не съществува. Да го виждаме като нещо, което не съществува. Имам един последен въпрос. Какво взехте вие лично за себе си, нещо практично, което започнахте веднага да прилагате, нещо, което може да споделите с публиката ни, с слушателите ни? Защото, може би, някои от хората, които слушат, знаят, че семената се разпукват. Всъщност, начина по който виждаме хората да се държат около нас е начина по който ни се разпукват семената. Може да не е само около нас, но и на улицата хората. Може ли да споделите с нас, примерно, защото аз, когато завърших това ниво за преподаватели, започнах да виждам промяна и в хората около мен. Не, че те са станали, нали, вече съвсем ангели и да не се ядосват, обаче аз виждам как стават по-спокойни и не реагират, може би, по 20 различни начина, ами по 3 начина, примерно, и са по-спокойни като цяло. И искам да ви попитам вас как това ниво повлия върху живота ви. Вие дали виждате някакви такива промени или по целите си, или в семейството си, или с хората, с които комуникирате, защото това е много важно. Хората искат да видят някаква промяна в живота си, а не само в тях самите, но и в хората около тях също. Да, абсолютно съм съгласна, че ни трябва някакво потвърждение, че това, което правим, наистина е ефективно. И е много хубаво да разбера, че ти за себе си виждаш такива промени в живота си след това ниво 10 на DCI. Аз бих казала, че аз съм все още в процеса, но съвсем ясно мога да видя, че общия емоционален или информационен така бекграунд е много по-спокоен. Не е така с различни степени на реакция и много хубаво, че и ти го забелязваш това нещо. Защото още веднъж мисля, че това е отражение на това, което се е променило в нашия начин на мислене по отношение на гнева и действията, които предприемаме по отношение на гнева. Защото ние знаем, че на всеки 65 милисекунди се засява семе и се разпуква. И докато обсъждаме тази тема, дори с мотивацията да помогнем на много други хора, които ще го слушат този разговор, ние, всъщност всеки от участниците тук е посял огромно количество семена и следващата стъпка за нас ще бъде не да ги изгорим тези семена с негативни емоции, но вместо това да се радваме за факта, че сме намерили време, намерили сме възможност да обсъждаме тази тема и да помогнем на други хора да обърнат внимание на тази тема. Защото отново това не е нещо, което се вижда като въздуха. Ние не го виждаме, но не можем да живеем без него. И с гнева е същото, само че в негативния смисъл. Ние не го виждаме, обаче въпреки това той си върши своята работа.
Така че въпросът към нас, към всички нас е: ние какво ще направим? Само ще седим и ще чакаме ли? Това са си ми моите семена, окей, правя каквото мога. Ама не е така. Ние всички сме много щастливи, големи късметли, имаме инструментите, имаме ресурсите и нашата задача сега е да отидем, да хванем, да сграбчим това знание, да си го вкараме в джобовете, да си го натъпчем в главите, в начина ни да мислене и да започнем да го прилагаме. И тогава промяната няма как да бъде спряна. В момента, в който започнем по този начин, никой няма да може да спре семената. Дори ако казвате, но семената вече ще са посети. Засявайте семена и ще видите резултата в себе си и в света, който създавате. И между другото, нещо още мъничко такова, има в това ниво 10 един прекрасен инструмент за създаване на хармоничен, щастлив свят за всеки. Така че аз не бих пропиляла шанса да хванат това ръководство, този дневник, да науча всичките тези инструменти, да ги обсъдя с колегите си, да посетя всички събития, които са планирани по темата и да направя гнева невъзможен за мен, за вас и за нашия свят. Много, много благодаря. Дано ние и нашия свят да е по-добър след това 10-то ниво на DCI. Гледам календара ни сега. Да предположим, че днес в понеделник, 3 юни, всички гледаме този наш разговор. Ще имаме 18 дни, докато започне това ниво в България и в Румъния на 21 юни. Така че, моля ви, бъдете на линия, защото ние ще организираме срещи и дискусии по темата на гнева. Ние в България решихме да кръстим юни месеца за борба с гнева, така че да можем да си посеем много готино лято без никакви притеснения. Така че много благодаря на всички, които ни гледаха тази вечер. Изпратете ни въпросите си, ако имате други въпроси за гнева. Ние ще се опитаме да ви отговорим. И останете на линия, защото нивото наближава. Страхотно е. Геше Майкъл и екипа му, както винаги, са ни подготвили някакви взривяващи ума информации. Всъщност има хора, които са го изкарали това ниво 2021 година. Вие също сте добре дошли, защото всеки път, когато гледаме някое ниво за втори или за трети път, получаваме нова информация, която идва от нашите нови семена, и Геше Майкъл винаги се опитва да актуализира нещата и просто да ги усъвремени. Ако имате някакви въпроси, винаги задавайте ги. Благодарим на Марина, че беше днес заедно с нас. И мисля, че вашето участие тук е една стъпка напред в битката ви с гнева. Още една ваша победа срещу него. Много благодарим и съм сигурна, че ще имаме в бъдеще още много възможности да се срещаме и да разговаряме. Много благодаря за поканата да участвам в дискусия. За всички българи, пишете ни, питайте въпроси, отговаряме на тях по възможност най-бързо. Ще имаме още такива срещи с други наши приятели, които се интересуват от системата на семената, практикуват. Така че благодарим ви и до скоро, прекрасна седмица.